Радетич. Денис Агре. През човек. Стойо Чолаков открадна топката. И втори пореден пост за Стойо Чолаков. Борба 12-3 резултата. Боян Радетич. 3 точки за Радетич. Станислав Говедаров, никакви проблеми с... Стойо Чолаков не се е разписал. Не успя да подаде Боян Тенев. Коев чака някой да му направи заслон. Боян Тенев също извади Радетич. Коев в ролята на гард. Страхотен пас. Браво на Константин Коев. Милен Боцка. Коев. Страхотно изпълнение на Боцка. 65 на 39. 65 на 42. 23 точки разлика. Този път стрелбата му. Боян Радетич. Янушевич. Всичко както трябва, проби добре. Боян Радетич. Милен Боцка. Коши фаул. Никаква съпротива от страна. Милен Боцка. 3 точки за Боцка. Са там от Боян Радетич. Още 3 точки. Милен Костов. Андрей. Страхотен шедърка. Андрей Иванов. Силан Иванов с тройка. Младите от отбора, и които по принцип получават по-малко игрово време, също показаха, че са... Изключително изпълнение там. Изключително изпълнение. Андрей Иванов ще